44-годишен мъж от Карнобат получи шанс за нов живот след близо 5-часова интервенция, осъществена от екипа на клиниката по чернодробно-панкреатична и трансплантационна хирургия, начало с професор Никола Владов. Донор е станал 36-годишен мъж от Бургас с мозъчна смърт. Органите му са били транспортирани с военния самолет Спартан, който рано тази сутрин е превозил екип на Военно-медицинска академия до морския град, където е била извършена експлантацията на органите. Бъбреците също ще бъдат трансплантирани в университетска болница Александровска, откъдето също е бил изпратен екип. Това е третата животоспасяваща операция от началото на годината, осъществена в Военно-медицинска академия от екипа на професор Владов. В началото на януари беше присаден черен дроб на 23-годишен младеж, а преди месец 57-годишна жена с крайна фаза на цироза също беше трансплантирана.